Фермерските пазари – мода ли са или трайна тенденция? По-скоро те са отговор на промяна в културата на хранене. Все повече стават хората, които ги предпочитат. Заради възможността да сложат на трапезата си свежи плодове и зеленчуци, домашно приготвени лютеници, кьополо, турши, сокове и сладка и така нататък. А в забързания ден на днешната домакиня те са добре дошли, тъй като това са продукти, които искат време и мерак. Салтанатлийски да ги изпипаш. И така фермерските пазари стават все повече. У нас, полека-лека, докато в Европа извън нея, те вече са утвърдени от много-много години. Дребни производители със своите храни могат да се видят на пъпа на световните столици, дори ако щете в Манхатън. У нас обаче има една засечка. Тези дребни земеделски производители, които съхраняват кулинарната ни култура, са някак извън закона. И то на сила. Нарушители стават. И така отдавна. Който дойде на власт, се кълне как видите ли ще се направи нещота да се излезе от това положение. Да се изработят норми от санитарно-хигиенни изисквания хич не е трудно. Просто се стъпва на националните и европейски регулации, както и върху изискванията в наредба 26 за директните продажби. И се прави един правилник за изискванията към производителите, участващи на тези пазари. Такъв примерен, даже изготвен от фундация Local Food и изпратен на Българската агенция по безопасност на храните. Разбира се с оговорката, че ако има слабости, те могат да се отстранят чрез един диалог. Какво се предлага? Просто да се опишат изискванията към дребните фермери. Например, да са регистрирани като земеделски производители, за да продават първична и преработена растителна продукция. Да се описва как точно е извършена преработката, да има етикет със срок на годност и така нататък, като важното е да се посочи и производителя. Иначе как би се издирил виновникът, ако храната е довела до здравословни проблеми? Въпреки че някой досега да е чул за болести и натравяния от фермерски продукти, но изискванията са задължителни. За съжаление, Българската агенция по безопасност на храните все още не отговаря, приема или не направеното предложение за правилник. В същото време, обаче, политиците продължават флирта с дребните производители. Но все в бъдеще време говорят как едни държавни пари ще се заделят за общините, които пък да съдействат за нови фермерски пазари. Нищо, че още има колебание, подпомагането чрез каква точно схема да стане. Иначе по време на грандиозната инициатива на Земеделското министерство да изберем българското, по щандовете трудно можеха да се видят тези дребни производители, за сметка на утвърдените и стъпили в търговски вериги предприятия. Пак по време на мероприятието и пак в бъдеще време се говореше за неизползваните възможности на програмата за развитие на селските райони, за да се финансират фермерски пазари. Ама друго си е стадиони да правиш. Колкото до подмярка 16.4, в която се говори за къси вериги, т.е. подпомагане, за да се избегнат прекупвачите, тази мярка потъна и се отложи отварянето й. А там отлежават 8 милиона евро. Обаче, те ще отидат при организации на производители. Все пак трябва да се гледа обективно. Няма никакви сдружения, които да заявяват исканията си пред общините или фонд земеделие. Дребните никой не може да ги сдружи на сила. Тяхна работа е. И ако не го сторят, ще се увъртат около общинските пазари, където за тях е скъпо. И ще продават затънтени места. Вместо да опнат подходящите щандове и хладилни витрини на Пъпа на градовете, както в Европа и в Америка. На отделни пазари от общинските, а защо не и да има подвижни фермерски пазари? Те дори са приятна атракция не само по време на празници. А там да се срещат хората от село с градските си приятели, техни постоянни клиенти. Че то, що за пазари, е, ако няма раздумка, сега социални контакти му викат. До тук с мечтите. Да продължим с остена, за да се сбъднат.